Така. Ето ти видео. Предното тъпо видео. С всяко видео, което ми искаш, стават все по-тъпи. И не знам какво повече да направя на тях. И да, имам чувството, че когато някой човек ти напише, че му е скучно и ти веднага видео искам да ви направиш или нещо подобно. И да, ако някой гледа това видео, никой да не пише на Пресян, че му е скучно. Ама никой. Да. В 8:15, най-късно в 8:15 съм в града. Слушам музика, добре съм. И няма нищо интересно. Не, всъщност, да не мисля. Ами знаеш ли какво? Това, че си висок с 20 см не значи нищо. Така че, да, няма какво. Изя се.